за рожденичката, за цялото семейство да са живи и здрави. За Павлин, за Тихомир, за Ицо и за тяхните скъпоценни съпруги. Поздрави за свата, за Цеци, за неговото цяло семейство да са живи и здрави. За братовчета Ицо. Тежкия. И най-вече поздрави за брата, за близнака и за цялото му семейство. Иска да поздрави своето семейство, като казва, че те са в Германия. Той е тук и уважил своя брат. Синемо. До, до. Sopuche ma hamalale daliola me magad achalaki kamena. И пристига на пара, и една пара за най-доброто студио, видео, видео. Краси! И много специални поздрави за неговата скъпоценна съпруга, за Красимира. Sopuche ma hamalale Daliola me maga, achala ki kamera. Sopoche ma habalale, Daliola me maga, achala ki kamera. Tu halak man, tu bilak man, sarsu ko kash tu kirdan man, robiye. Harmonia. Tu halat man, tu pilat man, sarsu ko kas tu girdan ma, robiye saziye. Ela mais não. E essa? Vamos a germancite, será se abra. E essa? Продължаваме такта, брат ми, Фадиес, Саудиес. Ати пари Германия, о, се чикай джала. Е пари лове, е пари лове, перо пяса в печавеца. Е пари голубоса, ати пари Германия. Косачки, качинел, качинел, е качил гелови канила, а мано прало цези, а ти вари Германия. Я само прав цези, я са, ой, дером, я са дежавица. Живей си живота, и са не ти пука. Пари как ти си, при тебе няма скога. Живей си живота и се забавлява. Любимите си хора никога не предава.